Малко. Бате, не знам дали го фанах. Всичко наред ли Стоян? Дай. Защо така? Всичко наред ли? Да, бе. Добре. Да помагаме? Не. Да го изправим. Майка ти тръгна. То Стоянчо. Той говориш да отрежа. Аз ти казах, тия трябва да ги срежем. Тия вечките. Да, бе. Не, ти де. Че ги режем ли са или другия път? Дали си ли знае? Бате, направо еби омага. Катерина, ти таки ли не ще ми въртиш? Ето баткови Стоян се завали, ма сега ще продължи. Кажи здравей на хората, усмихни се.